Какво се дължи това поражение 0 на 4? Ами, доста неприятна загуба наистина. Мисля, че Левски заслужаваха днеска повече победата от нас. Направихме доста грешки и те успяха да ги накажат. И заради това. Индивидуални или колективни бяха тези грешки? Ние сме един колектив, който допусне, няма значение кой допуска грешка, целият отбор я допуска. След такива тежки загуби не е добре да се обвиняваме един друг. Трябва да останем заедно. Имаме още 4 важни мача и още нищо не се знае. А тези 4 мача имате ли сили да върнат в третото място? Ами да, разбира се, имаме сили и да завършим четвърти. Ако Левски спечелят финала, ще играем бараж. Така че всичко е... Не всичко е в наши ръце вече, но пак имаме добра позиция да играем Европа. Брате, как се обясняваш тези сривове срещу ЦСКА и срещу Лудогорец, сега и срещу Левски, водещи отбори? Какво не се получава в тези мачове? Ами наистина не си ги обяснявам. Нямам никаква представа. Стоя, мисля си и не мога да го измисля. Как така се получават тези сривове? Неприятно е наистина. Срамни са някои резултати, които допуснахме. Но това е положението. Отразява ли се това на обстановката в съблекалната на Берое? Ами, вижте, след матча с Лудогорец, мисля, че не се отрази. Днес 10 минути беше тишина, но мисля, че няма да се отрази. Мерси. Благодаря.